Твой ден се завръща след рекламите. Време да си поговорим за политика с политическите коментатори. При мен в студиото са Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа и медийният експерт, доцент Георги Лозанов. Здравейте, господа, благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Сега, ще говорим за политика. Преди това обаче ми се ще един въпрос покрай взривовите и пожарите. Кажете ми, не знам, чухте вероятно, пореден скандал този път между вътрешния министър и кмета на Елин Пелин. Един обвинява другите, че не си вършат работа, третия му каза писи юзото в Гърция. Какъв е този нашия странен начин да се справим с такъв тип кризи? Пак ще се скараме. Обикновено хората се консолидират в такъв тип трагедии. Това е някакси елемент от общия хаос в държавата. Нали, държавата след 6 поредни избори на прага на 7-ми се клати, скърца.